Добро утро! Събота е и ние сме вече събудени в може би един и нещо. Отиваме да разгледаме най-накрая Ченгду, както трябва и Стария град. Старата част на Ченгду. И подушихме нещо много странно и сега Донг иска да опита така наречено миризливо тофу. И ако ви кажа, че мирише на чорапи, това е наистина underestimation. Мирише много. Всъщност мирише ужасно много на шкембе. Да, нещо такова. Имам чувство, че мирише на шкембе много силно. Да. Chairman like it. He likes it. Okay. No, Jesus. Има вкус на обикновено тофу и някакси това го прави доста безмислено, защото просто е обикновено тофу, което мирише малко доста зле. И някога в древността всичките китайски домове са имали едно такова нещо отпред, за да може конете на приятелите им да са винаги прясно напоени. This is we call the gate god. Yeah. It's to keep the house safe for every one. Okay. Yeah, I want to try it. What is it? Yeah. Дори нямах идея какво е това. Пържен хляб. Голяма грешка. Ами тук съм с едни много готини хора, които правят възстановка на китайски костюми. Намерихме копия на една много готина тейблтоп игра Avalon. Yeah, this is for you. Thank you. Let's play it together in the office and lose some friends because it's really brutal. Окей, изглежда, че поне това е правилно, което е написано там. Проверих го за грешки. Всичко е точно. Традиционната форма на така наречения хотпот. Тук се слагат въглища и през тази дупка излиза горещата пара от супата. If the people in this house very powerful, Okay. have very power, they will have this. Okay. And Why? more power, and this will be higher, more higher. Oh, okay. But why is it connected to... Малко или много случайно се озовах в някакъв буддийски храм. Интересно ми е да видя какво точно има в един средносъседски буддийски храм. Има ужасно много статии на различни видове китайски животни, като например лъв или коала. Това ми ще се казва капибара по принцип. Изглежда този странен човек си проверява съобщенията на някакъв нов модел китайски телефон. Не звъни, мисля, че е счупено. Жалко, че имахме толкова малко време да разгледаме Ченгду. Наистина недостатъчно, крайно недостатъчно. Това е само половин ден реално. На летището, докато чакаме самолета, който закъснява, Сяодонг играе играта, която всъщност аз съм работил по нея преди това, казва се Field Runners Attack. Някои от тези неща, които се виждат на екрана, са моя работа. Всъщност доста голяма част от тях. Това е опашката за влизане вътре в летището на Ченгду.
Ей! Вкъщи. Home sweet home. В някаква болница сме. Отиваме да видим Ерик, който си е счупил крака и си чупил глезена лошо. Ето го Ерик и... А сега като гледате това, искам да го желаете да се оправят бързо, защото тези неща работят. Крака му ще се оправи също и ще може отново да ходи на фитнес, където си е счупил крака всъщност. Ерик, say hi. Yeah, you'll be fine. You'll be fine. 你不要给他画蓝图，万一美女没来一个荒诞女，那确实有点少不多啊。Are you taking my video? Yes, I am. This is rice cake. Yeah. Okay. So what's the plan here? Can you explain it again? Okay, you have to pick as much food as you want and as many different times as you want. Okay. And after that, you take it to the counter, you weigh Okay. and you pay according to the weight of this thing. Okay. And that's it. And you get a soup. Soup. Okay. Yeah. And you are not supposed to drink it, you just eat the food out of the soup and that's it. The lotus root. You want some of that Chinese sausage? Oh, what is that, ramen? Tofu, right? One of those noodle thingies. Some of this and some of the crabby things. Okay. Да, спасибо. А сейчас что? А сейчас мы идем заказывать суп. Okay. Ты должен выбрать, какой ты хочешь. Острый, не острый или средний острый. Yeah, I think that that's gonna look like this. Yeah. They have like Okay, they're gonna mediums. give you a number like this. Oh, And they're okay. gonna call it. So they're gonna call it in English, I hope. What's this thing called again? 麻辣烫. Malatang. You better ask him. 麻辣烫. Okay. 麻辣烫. This is sesame seed sauce. Okay. Vinegar, pepper, garlic, onion. И накрая сме готови и имаме така наречената супа малатан. Така изглежда Китай сутрин преди работа. И ето, например, хората сутринта се занимават с танци. Доста интересно. А всички отиват на работа и е някакво гъмжило. Обикновено го виждам с колелото напоследък. Днес така реших да отида пеша. Този път за обяд ядем нещо наречено pickled fish. Риба с зеленчуци, които са туршия. Много интересно на вкус и много интересно изглежда. Много е вкусно. Хауча. And it's done? Да, все. Да, копираха ми ключа. So here Сейчас, in... подожди. Перемешаем. Ну где? Ну ладно, да. Легко. Он просто новый. So here in China, do you have a lot of these small shops with people that do a lot of random things and sell a lot of random stuff? And he copied my keys. Like he's fixing your shoes right now. So with a chopstick. Yeah, it is a chopstick. Oh yeah. Реших да опитам сладолет от нещо като грах. Има вкус на ванилия. Но всъщност наистина има грах вътре. That's what French people have. What else do they make ice cream from? Bamboo? Of course. Yeah, what else? Black beans? Black beans, yeah. Oh my god. That sounds strange. How about chicken? Only beef ice creams. And they make ice cream with durian also. Cheese Cheese ice ice cream. cream. Yeah. I don't know Alright. if it's gonna be tasty. I can try to open it. Alright, let's see. It's too strong. It's like Okay. Wow. it's hard as cheese. Cheese. How is it? Very nice. It tastes a little bit like cheese. Really? Cheese? Like cheesecake actually. Cheesecake. Yeah, sure. You have to. Hi, Vernida. Hi. Hi. Can you tell me? Just now you told me something interesting, like the way Chinese treat foreigners. Yeah, so they think we are cool because they watch American TV all the time and they think Yeah. it's cool being a foreigner. There's not a lot of foreigners on the streets, so people notice foreigners, right? They stare, they look at you. Yeah. Yeah, and the blonder you are, the better. The like green or bluer your eyes are, the more they stare. So does this worry you? Like when people stare at you, when they turn after you and No, stuff like not that? at all.
I'd be staring too. If I saw my first Chinese person, I'm Yeah. pretty sure I did stare. Yeah. So same. You need to understand if you come to a country like this that people are going to stare at you, of course. Yeah, and there's not a lot of foreigners in Fuzhou. No, there aren't. Yeah. No, there aren't. So you don't have a license for this thing? No, no one And you needs don't need it? You don't need a license. And the police don't care? No, they have no problem. You don't even need a license plate number on your bike. And it goes about Don't 50. need a plate? It goes about 50 kilometers an hour. So I mean, you'd think it's necessary, but So no. how long can you ride this thing? Like, how much does the battery last? Mine lasts for about 80 kilometers. 80 kilometers. Yeah, that's long. Oh, that's a lot. Yeah, mine. It's a pretty good one. Generally, they get like 50, Uh-huh. and they go a little bit slower. They don't go this fast. Whereas mine will not go fast now anyway because you're on the back. Наблюдаваме ято китайски речни багери. Бавно с загребвания на лопатата, те се придвижват нагоре по течението, където ще хвърлят хайвера си. След което малките багерчета ще се излюпят и бавно ще се спуснат по течението на реката, докато стигнат чак до морето. Сега в момента наблюдаваме техния mating ritual. Това е много сложен танц между два багера, където те всъщност показват на другия багер, че го харесват. И ако багера се обърне с гръб, това значи, че той приема да се размножава с срещния багер. Забравих да ви кажа нещо, не знам колко е важно, но се записах за някакъв конкурс по косплей, която ще бъде, ако не се лъжа, някъде в края на януари. Та имам някаква смътна идея какво искам да направя, но за сега само смътна. Така, ще видим какво ще се получи от това. Интересно. Току-що се хванах, че пресеках улицата между две коли на червено, без въобще ми мигна окото. И по принцип въобще не е хубаво да си създавам такива навици, за когато се върна в България.